Прекрасна е. Изглежда положението е сериозно. Още едно, бейби! От трета! Край Парлейн! Предупреждението важи за района на Гарфилд, включително и за град Инит. Бурята се изви в рамките на последните 15 минути. Доплеровите радари показват, че става въпрос за доста интензивна буря. Върви с Дъсти. Какво казват? Голямо е. Да вървим! Знаем ли къде е Джонас? В Милстън? На 40 км оттам. Ще го изпреварим ли? Проверявам. Благодаря, че се отби. Съжалявам, че не мога да остана. За това живееш. Чао! Радвам се, че те видях. Скъпи, аз. Спокойно. Благодаря за кравите. Това е за теб, скъпи. Благодаря. Идваш с мен, нали? Да. Супер, насам. Ами, беше ми приятно. И на мен. Побързай. Ключовете. Заповядай. Моля. Зайк, Почакай! Ще минем през града. След пожарната завиваме вляво и тръгваме на изток по 44-та. Дръж ни в течение, ако има преки пътища. Заек, време е да ме впечатлиш. Добре. След 2 километра има обходен маршрут през гората. Доста груса. Да те екипираме. Извинявай. Така. Готова си. Нормалните хора прекарват живота си в опит да избегнат напрегнатите ситуации. А Рипомет прекарва живота си в преследване на напрегнати ситуации, Белцър! Какво е положението? Завийте наляво към фермата. Сигурен ли си? Ами, да. Довери ми се, заекът е добър и мъдър. майко мила. Божичко. Насред полето сме. Знам къде е стреволяка. Виждате ли дърветата пред вас? Виждаме ги. Какво има отвъд? Отвъд какво? Отвъд какво? Зад хръсталака. Стена, брадата жена. Какво? Пътя, магистрала. Къде е пътят? Да, къде е? Ще се появи всеки момент. Здрасти, буклуци. Тя е луда. Полудя ли, Джо? Да не се опитваш да убиеш някого. Благодаря, че се отби да провериш как сме. Много мило. Как е възможно да видиш пострадали край пътя и да не спреш? Освободи честотата. Гадина.